Хей, мухлювци! Трябва да отидем да пребием малко тапанари. Аре, идим ли? Идем от село! Майки бе, това беше единствената кола! Ха, педали, аз пък си имам мотор. Аллах Акбар! Къде е Соник? При майка ти. Лео, халп! А да бе, ти мога да вървя пеша, леке смотано. Бай-бай! Лео, не ти леко ще Раф умре? Не, даже ще си поспа. Ей, педал! What the fuck, Раф? Аз си мислех, че си мъртъв. Някакви последни думи, задник. Майка ти мирише като чорапите на Станимир. Ако някой от вас мръдне, ще му еба майката. Да убием този негър! Спре колата, задник! Бе разпътан! Някакви последни думи, задник. Този негър трябва да бъде спрян! I'm okay.